Прави една снимка. Затваряйте. Дай. Чакай. Това ще е една спирала, по която астралното тяло се изкачва към отвъдното. Пребий се. Пребий се, сега да погребем и тебе утре, разбираш. Това въпрос не ми дава мира. Кой въпрос? Какво искаше да ми каже майка ти? Ало, другарю, чувате ли ме? Трябва да ви предам вашето съобщение. Балето ми звъни по телефона. Какво каза? Мъртвите няма как да се обажат по телефона на живите. Случай в Чикаго. Връщаме се. Как ще се връщаме, бе? Не мога да се връщаме. Чакай малко, спри, бе, човек! Тацко! Какво правиш, бе? Колега! Какво правиш, бе? Ето ви, тихо, спокойно! Извинявайте, ще ви ги върнем! Страшно настъпва През огъня срещу смъртта. скоро. Часът ще удари.